Бирено за това, както се казва в една кратка история, около една бира винаги се случва нещо интересно. Останете с нас и с гостите, които сме поканили в студиото на Ръба. Темата е бира, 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 а накрая всички ще си кажем на здраве. Гостите в студиото: Ивана Радомирова от Съюза на пивоварите, Георги Гълов, лидер на Българската бирена партия, и Горан Илчев, президент на Българската национална бир-понг асоциация. Добър вечер! Добър вечер и на здраве в началото. И на здраве в началото. Да не го задържаме за край. Да не губим време. Добре, да преминем малко към икономическата част и това, което се случва с пивоварната индустрия. Може би хората от едно време си спомнят филма "Наследството на Гулденбургови", когато имаше там една война между две фамилии, Гулденбург и Баубек. Може би филмът така беше доста реален, но каква е ситуацията и какви инвестиции има в пивоварния бизнес, госпожо Радомирова? Война, слава Богу, в пивоварната индустрия, надявам се и да няма. Инвестициите, които са направени през миналата година, през 2012 година, са 68 милиона лева, като това показва, че действително ние се развиваме много динамично. Тези вложения основно са в ново оборудване, в нови продукти, в нови опаковки. През миналата година се появиха на пазара бирените миксове, така известни като плодови бири. През тази година този инвестиционен процес, разбира се, продължава и за първите 6 месеца на годината инвестициите бяха около 33 милиона лева. Тези инвестиции, разбира се, са свързани с самото развитие и на категорията, то не може да е по друг начин. И на мен ми е много приятно да споделя, че ние сме изпили през миналата година 73 литра бира на човек на глава от населението. Означава, че няма да имаме проблеми с бъбриците. Да, но все пак трябва винаги да се пие умерено. Обръщам се тук особено към мъжкото присъствие, за да бъде наистина консумиран този продукт с удоволствие и всъщност не бива да злоупотребяваме. Все пак, макар и ниско алкохолен, той е алкохолен продукт. Господин Гълов, има ли махмурлук от бирата? Не, от бирата няма махмурлук, защото няма бира менте. Единственият продукт на пазара с алкохолни напитки, който няма менте, е бирата. Мога да кажа, че нашата бира е на много добро европейско ниво, благодарение на хора като Ивана и всичките производители на бира в България. Членовете на бирената партия правят всичко възможно да изпият по-бързо. Добре, вие като председател на бирената партия, на сериозно или на мезе ги взимате? Не ли? Да. И членовете на партията? Различно е. Понякога вечер ме взимат на мезе и си взимат така общо решение председателя да бъде сменен. Но сутрин, когато стана с по-тежки глави, вижда, че това е безмислено, защото никой не иска да занимава с строителство, партийно изграждане на партийни клубове в цяла България. Бирената партия е главно за забава. Това го знаят всички наши членове. Госпожо Радомирова, разкриват ли се нови работни места в пивоварната индустрия? Да, разкриват се нови работни места, особено лятно време, защото ние все още сме от държавите, в които има известна сезонност в продажбите. И кулминацията, разбира се, е през топлите летни месеци. Сега започва сезона на тъмната бира, така че има какво да предложим на любителите и то действително е направено по такава специална рецептура и технология, че да е подходящо за зимните месеци. Но да се върна на вашия конкретен въпрос. През по данни на Националния осигурителен институт в индустрията работят директната заетост към момента е 2600 човека, а отделно с свързаните сектори на доставчиците се изчислява на около още 9000 работни места. На пръв поглед може би няма да ви се сторят кой знае колко, но всъщност в страната има само 6 пивоварни компании, 6 са членове на Съюза на пивоварите, така че сме доста отговорни като работодатели и като бизнес. Понеже вече виждаме кадри на нашият монитор тук в студиото, именно към този спорт, бир-понг. Къде се създава този спорт, господин Илчев? Здравейте на вас и на вашите зрители. Този спорт се създава в Америка преди около 70 години, а в България навлиза естествено доста по-късно, преди около 8 месеца. Искам да кажа първо, че
Тук чух един въпрос, сериозна ли е бирната партия. Мога да кажа, че това е една от най-сериозната партия, защото има най-много поддръжници, може би в България около 8, да не 8, но може би около 6 милиона, така да се каже. Все не стигате до субсидия. Така. Това е защото субсидията се разпределя от презвеници. Да. Питат ме дали бир-понга е сериозна игра. Да, бир-понга в България, в Европа и в света е много, много сериозна игра. Ние скоро бяхме на европейско първенство във Франция, където имаше отбори от над 14 държави, около 270 отбора. Ние така по стечение на съдбата отпаднахме на четвъртфинала, но имайте предвид, че имаше само 170 френски отбора, ние бяхме отишли само 3 отбора, тъй като толкова ни позволяха финансите. Това нещо е много забавно, много атрактивно, страшно много добре се възприема от младите хора, най-вече от студентите, а също така се възприема от всякакви възрасти, тъй като спортът е забавен и ужасно атрактивен, предизвиква силни емоции и естествено по време на силните емоции пред масата си имаш бира и можеш да ги поливаш с бира, което е най-приятната част. Това, което виждаме, е, че от този спорт не се правят много плътни мускули, но пък бирни коремчета се развиват. Ами да ви кажа нещо, в този спорт, освен да развиеш бирено коремче, не винаги се получава, но се оказва, че в този спорт се изисква доста концентрация и дисциплина. И точно поради, тъй като ние сме млада асоциация в България, точно поради липсата на силна и тренирана концентрация, в Франция отпаднахме на четвъртфиналите, но съм сигурен, че скоро България ще бъде европейски или световен шампион в този вид спорт. Дайте малко за регламента, да кажем какво представлява всъщност този спорт, как участват хората, как се избира победителя. Бих искал да кажа, да бъда много кратък, тъй като правилата ги има в нашата страница на бир-понг асоциацията в интернет. Те са много. Накратко нещата са така. Имате две формации триъгълни на една маса 2,40 от по 10 чаши. Целта е да оцелиш в чашата на противниковия отбор. Когато оцелиш в неговата чаша, те изпиват течността, която е вътре, и отстраняват чашата. Който пръв елиминира чашите на другия, той е победител. И правилата са лесно усвоими, много прости, но в същото време си има и вътрешни правила, които за пренареждане на чаши, кога се отстранява една чаша, кога е две, които трябва да се знаят. Но спортът е много емоционален, много атрактивен и се възприема страшно добре от млади и стари. Това мога да кажа. А и бирата помага за това. Естествено, тя съдържа ендорфини. Това са хормоните, откриват хормоните на радостта. Това исках да питам, госпожо Радомирова, как се отразява такъв тип спорт на пивоварната индустрия? Може би консумацията се увеличава? Много ми е трудно да отговоря на този въпрос, защото нямаме специално проучване и не мога да се позова на някакви ясни данни. Но все пак това, което мога с абсолютна сигурност да кажа, е, че бира и спорт върви много добре. И ще се аргументирам веднага защо. Не само защото индустрията е до голяма степен един от най-мощните спонсори на всякакви видове спорт. Вие знаете, не е нужно да изреждам световни първенства, например по футбол, не могат да се състоят, ако не участват в съответната подкрепа и марките бира. Като човек, който боравя с икономическа информация, ще кажа, че за миналата и по-миналата година вложенията в подобни спонсорства в страните от Европейския съюз са около 1 милиард евро. Така че бирата винаги ще бъде за спорта. И нещо, което е много важно и за вашите зрители сигурно ще е добре да го знаят, както разбирам и за вас самия, моля да ми извините, но това е важно наистина. Биреното коремче е мит. И това е така не защото аз го казвам, а защото има много научни проучвания върху този въпрос и публикации, но не е мит, че трябва да се пие наистина разумно, защото в 100 мл бира има 43 калории. Ако изпиеш наведнъж над 2 литра, нали разбирате, че това наистина ще бъде... Реакция господин Гълов за бирането коремче. Специално признание пред публиката.
Бирата коренче не се прави от бира от мезе. Точно така. Що се подходящо? Просто бирата помага и кара човека да се храни повече и да си поръча повече мезета. Аз съм образец на човек, който пие бира. Да, виждам, че си с доста атрактивна вратовръзка тук в нашето студио. Вечер хавали се изпразват, сутрин се пълнат много. Колко често вие пиете бира с вашите избиратели? Всеки ден. Всеки ден, защото всеки ден трябва да сме добро настроени. Всички искат да се забавляват и да се събират с приятели. Бирата е един добър повод. И както вие започнахте предаването, с думите на Фреди Хайнекен, там където има една бира, винаги случва нещо интересно. Ама това е друга бира. Сега разговор е друга бира. Бир-понга. Бих искал да кажа, че тук става въпрос за спонсорите. За нашата асоциация обаче най-интересното е, че нито една бира за сега не проявява интерес, а за всяка една успешна инициатива. Става въпрос за всяка една друга бир-понг федерация, асоциация. Има във Франция се казва бир-понг Френч академия, Френска академия за бира. За всяка една от тях стоят по няколко бири, които постоянно искат да помагат за тяхното развитие, защото те виждат колко стотици хиляди млади хора са запалени по този вид спорт, въпреки че на официални първенства се играе задължително, изключително само с безалкохолна бира. В България до момента няма нито една бира, която да ни е подкрепила, въпреки нашето желание да партнираме и която и да е бира да бъде наш партньор. Това случайно ли е, че бирата и картофите са открити в Египет? Или? За картофите не, картофите са открити в Америка. Бирата е открита там, където има цивилизация. Оттам тръгва бирата. Намирам тук в интернет древен Египет, пие Елия в нефилтрирана пресламка, като за целта богатите хора си купували златни сламки. Да, такива са нашите спомени. Това е доста интересен ритуал. Просто бирата не е била филтрирана и за да си пие и да се възприеме по-добре, си маха всички твърди неща от нея и си пие пресламка. След като Джордж Вашингтон имал собствена бирария, със сигурност бирата е една интересна пенлива течност. Безкрайно. Девиза на бирената партия е, че светло пило към светло бъдеще. Всички наши членове го знаят много добре. Зимата каква бира пиете? Любимата ни бира е тази, която е най-нова и която е най-студена. Пием и тъмна бира. Гърлото? Няма проблеми с здравето. Човек, който пие бира. Добре, към госпожа Радомирова, понеже темите така ги превключваме, какво е състоянието на местната пивоварна индустрия? В България има, както казах и в самото начало, 6 пивоварни компании. Три от тях са български локации на едни от най-големите мултинационални корпорации за производство на пиво. А в същото време има и такива, които са съвсем нови. И много ни радва, че все повече има и малки пивоварни, и микропивоварни, които се появяват в различни точки на България. Къде се пие най-много бира в България? Най-много бира в България традиционно се пие в Русе, Бургас и Монтана. Северо-западна България, как стои там, пивоварните... И след като в Монтана хората са години наред, излиза от всички наши проучвания, че са едни от най-верните почитатели на пивото, аз не мога да не им се доверя в добрия вкус. Така че надявам се те да запазят тази традиция. Господин Гълов, какво си говорите с ваши приятели на по чаша бира? Глупости. Какво? Забавляваме се, казваме си нови вицове, спомняме си тези вицове и чертаеме планове за светлото бъдеще. Дайте нещо за светлото бъдеще, някой виц така. Последният виц, който чухме, беше на Хелуин се събрахме. Хелуин, казва едно момиченце, което още не знае буквата Р. Може ли нещо в тази връзка да ми позволите да кажа? Жоро е много скромен, но той има в момента един невероятен авторски спектакъл 100% бира. Един спектакъл, който е направен с много любов към хората, към бираджиите, към бирата и действително с много намигане, понякога, може би не чак толкова смешно, малко и тъжничко звучат нещата, но ако всеки иска да усети атмосферата, истинската бираджийска атмосфера, просто трябва да отиде и да чуе това, което говори
чрез актьора Жоро Галов. Страхотен е, браво. 100% бира. 100%. Да. Да ви кажа една обява в кръчма в японски град през 1983 година. Японска компания открила производството на твърда бира. Течността се смесвала с ябълков и лимонен сок, след което се желирала. Как ви се струва? Много японско. Много японско. Сигурно тази бира ще консумира за клечки. Надписът вътре бил. Става въпрос за пивоварна в град Мацуширо. И надписът гласи, че при земетресение с сила над 3 по японската скала клиентите получават безплатна халба бира. Между другото, миналата година правихме едно много интересно събитие, бирен салон, в който един от най-известните наши шеф-готвачи експериментираше много интересни предложения, имаше с бира, включително не точно желирана, но много близко до това да се приготвят такива различни по-екзотични предложения. Много често казват, и беше много интересно. Че бирата е течен хляб. Да. Това е, защото бира се прави продукти, от които може да се направи и хляб. И второ е, като цена е най-близко до цената на хляб. И понякога човек е замества. Кое е по-важно? Хляб или бира? Бирата е по-важно. Добре, с бир-понга. Бих искал да кажа следното, че освен, че се занимавам с бир-понг, аз карам и мотоциклет, обикалям Европа, мога да категорично да твърдя, че българската бира няма конкуренция в Европа. Мога да кажа, че българската бира е една от най-добрите в Европа, тъй като по целия свят не ми се е случило да пия бира, мога да направя статистика с Европа. Аз лично винаги ще защитавам българската бира, защото българската бира има абсолютно всички вкусови качества на бира. Освен това, ние, играйки бир-понг, намерихме начин, употребявайки и играйки с бира, също така да помагаме и на деца в неравностойно положение по този начин. Тоест, организирайки турнири, от всички турнири, които ние организираме, отделяме по 1, по 2 лева, в зависимост от входната такса на турнира и помагаме на деца в неравностойно положение, именно на деца с синдром на Даун. Това много често отразяваме в българските медии и ние се гордеем с това, че младите хора, дори употребявайки известно количество алкохол без да прекаляват, дори и да се събудат на следващата сутрин без махмурук, тъй като бирата няма махмурук, ще се сетят, че са направили едно добро дело миналата вечер и освен, че са забавлявали и са играли бир-понг, са помогнали и на български деца, които са в неравностойно. Бирата помага ли срещу махмурук, господин Галов? Да, помага. Определено. Има един стар афоризъм, че ако човек иска да се забавлява истински от всичките възможни наркотични вещества, трябва да избере бирата. Наркотични. Бирата наркотични е сега. Казах, че е стар виц. Това пропуснахте да го кажем. Добре, да кажем няколко полезни ефекта, свързани с пиенето на бира. Освен, че прочиства бъбреците, нещо друго вие знаете. Размътва мозъка. Освен това има 50% от играчите по бир-понг стават по-точни, като пият няколко бири. Концентрацията засилва. Разпускат и наистина вкарват по-точно, когато са пили една или две бири, преди да започнат да играят. Защото когато човек пие бира, става отговорен за това. Точно така. Аз ние предаваме да си пивам и аз по една биричка, за да бъда наистина отговорен. Още по. В тази връзка, понеже виждам, че аз трябва да поддържам сериозната част на разговора. Много ми е трудно с тези двама кавалери, но така ли, че върху мен се пада тази нелека задача. Така че аз като гласа на една сериозна индустрия не мога да си позволя кой знае какви фриволности. Но, отново базирайки се на данни от проучвания, действително има все повече доказателства, че има много положителни ефекти от пивото при умерена консумация. И една от тези положителни, една от важните положителни ефекти е, че много често бирата се препоръчва след спорт, защото много бързо възстановява и хидратира тялото. Не само по отношение на изгубената вода,
но и това, че съдържа съставки и вещества, които са най-полезни за човешкия организъм. А иначе извън кръга на шегата, разбира се, действително пивото то се вари от напълно естествени съставки. В българската бира, както и в традиционната, не се слагат консерванти. Пълен мит е това за спирта. Нали? Просто никога не вярвайте на тази глупост, бих казала, съжалявам за думата. И най-важното, което е, че благодарение на тези натурални съставки, бирата може да съдържа и полифеноли, и антиоксиданти, и много вещества, които са полезни за човешкия организъм. А най-големия хит, който така лично аз възприемам като най-големия хит, е, че при наличието на 5 здравословни елемента на живот, които са здравословно хранене, малко физически упражнения, да не се пушат цигари, по една бира на ден, не повече, ще ни прави да изглеждаме 14 години по-млади. И средиземноморска диета за хранене. Така че, какво повече? Мога да продължа думите на Ивана, че бирата има витамините B1, B6, B12, ПП, селен, цинк, метал, мед. Това е сериозно казано и наистина е много полезно и здравословно. Добре, защо големите фирми пазят рецептата си и технологията за бира? Всяка марка има различна рецепта, по която се прави. Да, разбира се, те са регистрирани. Това е най-голямото богатство на всяка пивоварна компания. И това действително на една от марките, например. Рецептата е от 1870 и някоя година и тя и до днешен се пази в най-строга тайна. И по отношение на много благодаря това, което казахте за българските бири. Наистина заслужавате много голяма подкрепа и много да ви почерпим за тази хубава констатация. Но това, което е изключително съществено е, че марките се развиват. И вие виждате как от една марка има най-различни видове, опаковки или просто подпродукти все едно. Но основният продукт е един и същ. Истинската бира горчи ли, господин Гълов? Зависи какво иска човек да пие. Въпросът на вкус е бирата и затова има толкова много видове, марки, етикети бира. Основното за производството на бира е водата. За производството на 1 литър бира, образно казано, се харчат 20 литра вода. От планинска вода прави ли се хубава бира? Всяка вода се прави хубава бира. Каква трябва да е водата? Мека, планинска? Въпрос на вкус. Въпрос на вкус. Консуматор сам избира. Пияч сам избира, да. Има хора, които пият просто бирата. Има хора, които почват 5,5 сутринта. Те не са нашите родители. Как един бир-понг играч поддържа своята форма? Казвате една-две бири, за да е по-отпуснат и по-съсредоточен? Специално за играта бир-понг искам да уточня, че пиенето на бира не е задължително. Освен това, това не е в нарушение на регламент? Не е в нарушение, освен това имаме също така имаме залегнало в правилата, че консумацията на бира е умерена. Неумерена консумация на бира може да се прави единствено когато се играе парти бир-понг на частни парти.